Повече от два месеца след като подаде оставка като председател на ДПС, Мустафа Карадая разкри мотивите си. Той обясни, че се е изморил от дългите години в политическия живот и е решил да даде възможност за развитие на потенциала на партията. Да видим обобщението по темата и всичко това, което направи като изявление Мустафа Карадая вчера пред журналисти. Влизаме тук за анализ в студиото. След месеци отсъствие в Народното събрание, бившият председател на Движението за права и свободи Мустафа Карадая разясни защо се отказа от председателското място. Появата му пред медиите дойде след негов пост във Фейсбук, в който призовава медиите, журналисти и бивши членове на Движението да не правят внушения относно неговите политически действия. За вас може би интригата и сензацията е важна, но за мен това е цялата ми битност е ДПС. И два мандата съм бил председател на ДПС. В един тежък период успехите след два мандата са ясни. Аз от 96-та година съм в централата. И точно защото казвате, че целият ви живот е ДПС, защо подадохте оставка? Човек се амортизира във времето. А при мен има и натрупана умора. Аз съм в ДПС от 90-та година. Още преди да се откаже да е начело на партията, Карадая спря да коментира актуалните политически теми и вместо него говорител стана Делян Пеевски. Впоследствие той оглави и парламентарната група на ДПС. Защо спряхме да ви виждаме като народен представител? Вие бяхте доскоро председател на парламентарната група и изведнъж друг човек започна да говори пред мен. Директно ви отговарям, че подавам оставка, за да е ясно, че няма да съм кандидат за следващия мандат. Но освен това, за да има достатъчно време за дебат за бъдещето на партията. Пред обществената телевизия Карадая обясни, че почетният председател на партията Ахмед Доган бил против оставката му. Всеки ден съм в партията, административният процес на ДПС не е спрял. Да не кажа всеки ден, почти всеки ден се виждаме и с господин Доган, и с господин Пеевски. Допълни и, че ДПС има структури, които работят срещу пари. На 3 януари почетният председател на партията Ахмед Доган обяви, че ДПС е на път да се превърне в, цитирам, корпоративна платена партийна организация. Тогава Доган предложи партията да има двама съпредседатели – Делян Пеевски и Джевдет Чакъров. Следващият месец се очаква да бъдат проведени избори в партията. За сега Карадая не е решил след тези избори дали ще остане в парламента. За новините на Нова, Мия Димитрова. И така, влизаме в анализ тук в студиото, заедно с Десислава Лованова, пиар експерт и политолог Любомир Стефанов. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте. Разумни ли ви се така струват мотивите на Мустафа Карадая като довод да си подаде оставката, амортизация, даване на път за развитие? Те са резонни. Всеки един човек би могъл да в даден момент по професионалния си път да реши да слезе от него. Въпросът е защо два месеца след като той безследно изчезна, цели два месеца след това се комуникира и причината за това. По-скоро това за мен е проблемният момент. Дали през тези два месеца се е търсило обяснение защо Карадайъ вече няма да е начело на ДПС. Обикновено, когато се стигна до такава стъпка, дори по лично желание, това би ли следвало по правилата на пиара да бъде преценено, изчислено, да се изгради начина, по който това нещо се оповестява и комуникира с и партията, и с избирателите, хората? Да, това, което предполагам, че всички мои колеги ще посъветват и го пише и в учебниците, че преди да се предприеме каквото и да е, трябва да се направи план за действие и да има предварителен комуникационна стратегия, която да започне веднага след обявяването, дори и паралелно с нея, на съответната новина. А в противен случай се оставя един голям прозорец, в случай той е доста голям, два месеца са страшно много време, в който започват да се чуват в обществото най-различни интерпретации, включително и вие, журналистите, правите такива. И тези интерпретации никога повече няма да могат да бъдат заглушени. Т.е. каквото и да кажем след два месеца, то е постфактум и по никакъв начин няма да натежи толкова, колкото интерпретациите, които сме чули преди това. Много се радвам за формата, в който участвате, защото е хубаво да се погледне от чисто комуникативната гледна точка като експертност. Взимам повод от думите на госпожа Лованова и господин Стефанов, кажете ми, можем ли от този преглед, който направихме току-що на чисто комуникацията на тази ситуация, да смислим и да продължаваме да смятаме, че това е било по-скоро изненадващ ход, нещо, което
не е било планирано да се случва. Или поне не да четем между редовете, да продължаваме да четем между редовете. С ДПС винаги е между редовете. Там в прав текст съобщенията не ги чуваме. Господин Карадия ни обвинява, нас ще запълваме тишината, ефирата няма как да е друго яче. Ако те ни излязат да кажат, нашите разкази стават доминиращи, както каза и колегата. Това е неизбежно. А че в ДПС всичко е бележка под линия или между редовете, това е отдавнашна практика. Само да отбележа. Една партия по принцип, когато сменя ръководството си, има вътрешно политически процес, за което дали кандидатури ще излязат преди това. Но нищо не предшества самия процес по избора, който е насрочен за февруари месец. Почетният председател на движението излиза в средата на декември, пред коледно по случай годишната от основанието на движението, казва: Карадея си подаде в ставката, аз сега ще ви кажа как ще решим ситуацията. Делян Пеевски ще ви е един председател, другия ще е Джевдет Чакъров. Един е за вътрешна потреба, другия за външна. Един си комуникира с структурите на партията и с Република Турция, другия с младото поколение и останалата част от политическия спектър. Казах, както казват индианските вождове, хао. Къде е изборният момент тая партия? Това партия ли е въобще? Нали знаете в кои структури така един човек слага пръстена, излиза и казва: ти там другите... Тоест не допускате, че на конференцията на Движението за права и свободи нещо може да не се случи по начина, по който се прогнозира. Не е бивало, такова нещо. Не мисля, че сега ще стане свидетелен, на което, за съжаление, ДПС тъкмо да значи се става нещо като нормална политическа партия, която има комуникация с останалите субекти на по-подобен тип и подобни начала, политически, и изведнъж пак се появяват старите дефекти на това движение. Обаче, чудя се аз, ако единствено Пеевски беше посочен като лидер, дали пък това нямаше да е в обратна посока за самата партия, като дивиденти, които може да натрупа? Дали това не е умишлен ход от страна на почетния председател, да има двама, а не един? Даже нещо повече, в така позицията, която беше разпратена и до медиите, той заговори, че са на ръба да се превърнат в корпоративна структура, не в партия. Перефразирам, не ми е точен цитат. Ами аз ще продължим това, което каза господин Стефанов. Те не са на път, те са корпоративна структура. Начинът, по който се управляват, начинът, по който избират председателите си. Дори в корпоративните структури, зависи от нивото, разбира се, е по-демократичен. Така че не виждам никаква промяна. Номинацията на конкретни председатели, които... за какви избори става въпрос в крайна сметка. Те така или иначе са предопределени. Говори за това, че това не е точно партия. Честно казано, аз мисля, че обществото от дълги години не гледа на ДПС точно като на партия, по-скоро като на структура, която има изключително авторитарен начин на управление. Точно затова и много силна, между другото. Много хомогенна и най-вероятно една от средствата, с които те поддържат тази хомогенност, е и финансови стимули. Така че... Ще видим февруари месец на конференцията дали ще има нещо различно от това, което виждаме в момента като предложение. За двама са председатели. Обаче, ако излезем от този тесен фокус на точно тази партия и погледнем глобално картината, по-любопитно, поне за мен, разбира се, е как тези промени ще се отразят на политическата обстановка, на картината, на взаимоотношенията. Има ли отзвук от тази промяна в ДПС? Първо в историята. Двама са председатели, няма един лидер. Лидера продължава да бъде само един, който казва кой ще бъде неговия лейтенант в момента да изпълнява видимата функция на лидер. Е като доктор Доган каза, че си бил самоналожил изолация и бил прозрял, че не било правилно. Типичен стил, между другото. Другите партии се надявам да се разчели нещо много важно. Ако това, което Доган е вярно, преди години той каза, че образите от Фридин били естествени за една партия, в момента каза, че някои структури на партията са изкупени или буквално функционират на заплата. Надявам се другите партии това да го разчитат и да не го допускат собствените си структури, тъй като това е ендемична болест за всяка на политическа система, особено за демокрацията, като конкуренция между интереси. Частни най-вече. А тази партийна промяна на практика ще се отрази ли над другите политически формации и тяхната спойка, или по-скоро не? Тя остава изолирана единствено и само в този политически субект. Тя ще бъде важна по начина, по който ДПС ще реагира на бъдещите предложения за продължаващи промени. Радикални или не толкова. Доколкото господин Пеевски очевидно е амбициран да чисти по всякакъв начин имидж, личен на партията си, Доган очевидно ще му помага.
С глобката какво да очакваме да се случи? Хич не ми харесва тази дума и всъщност като го казвам, директно гледам в посока на коалиционно споразумение. Разнопосочни съмненията на политическите наблюдатели. А, дали ще се стигне до него, Б, дали ще има някакъв смисъл от него. Какво мислите вие? Ротацията я нищим от всъщност първата седмица след нова година започнахме да си говорим за тази ротация. Аз от комуникационна гледна точка мога да кажа, защото не съм политически анализатор. От комуникационна гледна точка мисля, че да, наистина думата сглобка е възможно най-лошия начин, по който можем да наричаме правителството, което на всичкото отгоре е едно от най-добрите правителства от много време насам в България. Мисля, че има елемент на съзнателност в начина, по който се нарича това правителство. И така някакси е част от опитите то да не успее. Тоест, начина, по който го наричат и медиите, но най-вече и в парламента и най-вече опозицията, е част от битката срещу това правителство. Аз мисля, че правителството ще с известни ротации ще продължи да съществува, поне в близко бъдеще. И би било страхотно, ако някой от там комуникира, разбира се, защото, както вече казахме, комуникацията е най-добрата превенция. Има ли проблем с комуникацията правителството? Да, казахте, че то за вас, през вашия поглед и анализ е най-доброто през последните години, което сме имали. Но има ли проблем с комуникацията? И като казахме с глобка, всъщност това наименование определено, то дойде от самите тях в едни SMS-и, които си изменях. И оттам вече то се преекспонира и стана нарицателно буквално за това правителство. Има ли проблем с комуникацията? Аз това, което виждам, е, че през първия си етап от управлението, правителството беше поставено в ситуация да стъпва на страшно много на едно минно поле, в което избухваха мини нон-стоп. Някои от тях, за съжаление, заложени от коалиционните партньори. Така че лошото е, че в много голяма част от тези проблеми те реагираха реверсивно. Тоест, след като се е случила белята, започваха да се обясняват и дори с известно закъснение, защото явно и за тях този проблем е бил неочакван. Така че аз би ги посъветвала вече доста време, доста уроци научиха, така да се каже, на терен, да видят къде са техните passion points, т.е. слабите места, местата, където биха могли да възникнат кризи и да се подготвят предварително. Разбира се, това е малко... Тоест да има някаква предвидимост. Да има предвидимост, да, но тя да бъде свързана и с комуникационния им план. И разбира се, имам чувството, не знам дали е така, че всяко едно министерство си комуникира абсолютно отделно и че всъщност нямат единен щаб, в който единен център, от който да се дирижира комуникацията. Това е моето усещане. Ако не е така, моля да ме извинят, но със сигурност поне червена лампа, че трябва да оправят централизираното си говорене и разбира се, планирането на изявите си. Добре, господин Стефанов. Аз каквото и да кажа, то ще бъде същата посока, че... По отношение на комуникацията. Управляващите просто не могат да се обясняват. По един или друг начин се провалят и че след събитията. Независимо колко малки са, дали са микро, макро или средно ниво, те изостават на всяко едно нещо. И трябва да се обясняват следварително. А че няма план е повече от ясно за стратегия и за визия, опозицията с няколко крачки напред, обаче... Не, опозицията просто малко гъвкава. Давам примери с темата Шенген, ако ще ми е най-приясно. Като нещо, от което имаше нужда да се обясни как България на практика, дори и технически, понеже слушах и експерти, които чисто технически, те казаха, аз не защитавам правителството, а говоря чисто технически, няма как да ни залеят хиляди бежанци. Да, обаче опозицията през броени дни, които изминаха, достатъчно крачки напред извърха. И продължава, между другото. Естествено, че продължава, тъй като няма нищо друго, което да извади смислено и по същество на среща. Дайте да говорим чисто. Така да има, нали трябва да се противодейства на това? За не, това говорим не. Опозицията за в България не се държи като опозиция в последните 20 години по една или друга причина, за които не една книга ми 10 трябва да напиша.
карайки по абсолютно инстинктивно и интуитивно реагиране отново, защото това не е тяхна тема. Те чакаха да видят какви биха били евентуално последствията от преговорите между България, Нидерландия и Астрия. И после яхнаха някаква вълна, която те си измислиха. Така да. И Шипка съборихме, нали знаете, защото някой човек не си е направил труда да прочете до край заявлението на директора на музея в Шипка и куп други неща. Че пообяснявам на тази тема Костадинов, който е стори какви глупости говори в ефир и от трибуната на Народното събрание се хвали някакви хора, които всъщност са със статута, граничещ с това, в което обвинява опозицията. Въпросът на всичко това, за което така ставате вие емоционални и се ядосвате, не трябва ли да противодейства по някакъв начин комуникативно? Абсолютно. Заради всички хора в страната, заради избирателите си. Правителството. Това е азбуч, наистина, колега. Това го разбира много по-добре от мен. Без да си се подготвил за сценарии, не само за един. Да. Ако щете, извиняйте, ма да хванат някой от Министерството на економиката или Министерството на транспорта, да излезе един човек, който се занимава ежедневно с глобки от чисто физически порядък, да обясни, че това механизъм е в основата на импарисите и билдинга, ако щете, или на всяко едно 4-колесно моторно превозно средство и без глобки нямаме големи конструкции, които да функционират. Няма елементарно отигаване на такива неща, които вече дъвчим 9 месеца. И поради тази причина всяко едно нещо, което направи правителството, е уязвимо по линията на популизма от абсолютно всеки, който пожелая да го уязви. И си отваряш фронтове постоянно. Това само през комуникацията ли може да се промени? И ще върна думата на госпожа Лованова. През чисто политологичния анализ може ли да се поправи през, например, коалиционно споразумение да установи така нещата между всички участници в така наречената сглобка, не коалиция, тя да стане коалиция и да се минимизират вариантите, в които не партньорите, които ще станат партньори, да не залагат капани на другарчето в сглобка. Вече не, ще кажа защо. Поради естеството на комуникацията в самата политическа система и средата между агентите, т.е. политическите партии, в момента за настоящото мнозинство е по-изгодно да няма споразумение, тъй като им позволява да бъдат гъвкави именно поради липсата на план и на стратегия. Няколкото точки, които са им типинг поинта, пробиващата част на главата, която дълбае тунелите в момента, са по-лесно защитими и по-лесно и неперсонифицирани без коалиционно споразумение. На теория би трябвало да бъде така, с коалиционно споразумение ясно записано хоризонти, имена, лица, дати. Да, но поради липсата на елементарно политическо доверие, ако щете и човешко между хората в управлението, по-добре да няма такова нещо, за да могат да не си извиват развитие и да не се чувстват ситуацията на губещи постоянно. Да постоянно да влизат в някакви дилеми на затворника, където си казват, не спечелих всичко, но спечелих нещо. Тоест да бъдем в ситуацията на всички печелят. Макар и малко, но печелят. Добре, връщам думата на вас. Добавете, ако имате нещо допълнително, което искате да споделите и да сложим на масата вече ротацията през пак чисто комуникациите. Как би следвало да започнат тези разговори? Те вече са започнали. И Денков с Габриел, премиер и вице-премиер, казаха, че ще седнат да обсъждат метода, начина, механизма, по който би следвало да се случат и обсъжданията и оценките на министрите, за да се стигне до рокадите и така нататък. Да погледнем натам, чисто експертно, какъв е вашия съвет пред медии, на закрити врата, с конкретна информация, която да се пропуска? Същия, който... Или прозрачно изцяло. Който вече споменахме. Да комуникират, т.е. да си направят план предварителен и да комуникират максимално бързо, дори по време на оповестяване на съответните новини, номинации или пък запазване на старите кадри. Но тъй като така моето наблюдение е, че всъщност всичко се случва в движение. Реално правителството не говори за ротацията или поне не говори в конкретика за ротацията, защото няма какво да каже. Аз мисля, че в момента сме в процеса на договаряне и този процес няма да е лесен. Със сигурност. Да, този процес може и да не е започнал, между другото, точно по договарянето, а се обсъжда как, кога и... Така че те няма какво да ни кажат. Дори когато има какво да ни кажат, новините ги съобщават трудно и винаги биват атакувани за тях. В този момент, в който според мен все още не са готови, няма тяхната комуникация по време на ротацията, няма да се различава от всичко, което сме видяли до този момент. Смятате ли, че този път, тази ротация и тези разговори, които аз прогнозирам лично, че няма да са особено лесни, от гледна точка на желанието на ГЕРБ СДС да има рокади в министерствата, да се направи оценка и този разговор ще е заедно с Продължаваме промяната Демократична България,
ще доведе до медийни нападки, медийни атаки, сблъсъци или този път тези хора ще говорят първо помежду си далеч от медиите и след това ще излязат, за да оповестят решението си, след като вече са се сблъскали, атакували, но както се казва, господин Стефанов каза нещо, което и на мене ми изглежда, че е вярно, а именно, че коалиционните партньори си нямат доверие. Включително, да, смятам, че си нямат не само политическо, но и лично доверие, или поне част от тях. Така че мисля, че по-скоро сценария, който описвате, да, ще има емоционални изявления, ще си извиват ръце. Вчера СДС казаха, че също имат претенции към един министерски пост. Изобщо кашата е пълна, така че очаквам да има и фойерверки. Господин Стефанов, финални думи от вас. По темата ротация е начинът, по който ще се случи тя. В смисъл на турбуленциите и някакви сблъсъци... Разбира се, че ще има. И ние имаме свръх очакване към това правителство. Дайте да се разберем. Очакваме от тях чудеса, от храброст, същевременно не им даваме комфорт да се договорят спокойно, който комбинирано с фактора липса на доверие човешко и политическо води до взривоопасна ситуация. Факт обаче, че полека-лека промяват какъв е залога. Конституционните реформи, изказванията, посоката, държането на курс, като че ли показва ясно разбиране, че този път ли ще го завърят заедно, или потъваме за дълго време много всички. Ако министерските постове са по-важни от общата политика и политическия курс, би било тъжно. Единственото нещо, което на мен ми се ще като политически анализатор и политолог, да видя как тези хора като партийни лидери се получават от грешките си преди 9 месеца. Финални думи? Надявам се правителството да остане. Господин Стефанов, вашите финални думи? Така е, министър-председател Мария Габриел, може би с два вице-премиери и посоката по-бързи крачки, внимателни, но бързи, тъй като малки и твърде бавно за моя вкус. Благодаря ви много за този анализ. За мен беше изключително интересно. Надявам се за нашите зрители. Ще ви очакваме отново. Те първа месец февруари ни чака, както се казва. Подозирам, че тогава ще е пика на комуникацията между всички партньори в властта в момента. Реклама, уважаеми зрители. Продължаваме напред до 12. Останете с нас.